Пътешественикът Филип Жак измина над 3000 км с колело от родината си Франция до България за премиерата на новата си книга «Дългият път през Америка от Аляска до огнената земя». 49-годишният французин започва последното си пътешествие на 24 април, като в България то преминава през Родопите, Смолян, Гоце Делчев, Банско и Рилския манастир. Предприема първото си околосветско пътешествие през декември 1984 година. Сега Жак е в средата на последното си, трето пътуване с колело. До сега е изминал 95 000 км, въртейки педалите на велосипеда. Целта му е да достигне 100 000 км, след което ще продължи да пътешества, но вече пеша, без любимото си колело. Вече 6 години пътувам с колело. Първото ми околосветско пътешествие продължи 3 години. Той ме впечатли толкова много, че реших да продължа живота си, обикаляйки света. Филип Жак е обиколил 55 държави от всички континенти. Най-дългото му пътуване е от Аляска до огнената земя, като след всяко пътешествие Жак издава книга с впечатленията си.